Така казах ви, че 22 май 2026 година петък и продължавам клипчето да видите какво ми предоставя днес природата, какво ще бъде. Така, ето ги близначетата са следващите. Тук още една топалка. Така. Продължаваме напред. И стигам до още една. Охо, те са даже две. Само хубави, уникални гъби. Бронзови. Така. Охо, мале, къде са се скрили. Мале, вижте ги само, вижте ги. Вижте ги. Леле, мале, гледайте. Гледайте само за какво става дума, гледайте. Гледайте за каква красота. Днеска направо ме е толкова добър деня. Той отзаде има друга. Гледайте само от едно място. Какво става само от едно място? Тук има друга, ще я оставя. Лудница. Тук има още една. Какво да ви кажа? Това за мен е богатство. Насука на всички продължавам.